след кресненското дефиле, край на изпреварванията на още участъци. Къде ще има колчета между платната, разказваме в BTV новините. Добър вечер, аз съм Виктория Петрова. Добър вечер, аз съм Юксел Кадриев. Ето акцентите в понеделник, 17 юли. След разследване на BTV за туроператор, който взима пари, но не дава почивки, измамата продължава. За действията на институциите и новите измамени. Разказваме след малко. По-скъпо в ресторантите и хотелите, въпреки 9% данък добавена стойност, отчита статистиката. Турист се изкъпа в едно от 7-те рилски езера. След сигнали за непоносима жега във влаковете, проверяваме, работят ли климатиците през лятото и отварят ли се прозорците. Отново взривове на Кримския мост. Световна титла за България. Атлетът Християн Стоянов с златен медал на 1500 метра за хора с увреждания, а у дома се завърнаха младите ни волейболисти, които спечелиха бронз на световното първенство. Отново потърпевши от фирмата Фантом, която продава почивки зад граница в интернет. След разследване на BTV за схемата, тя вече не се разпространява, но броят на потърпевшите расте. Още хора, които са изгубили парите си, се свързаха с нас, а ние с институциите. Митю Маринов с подробностите. Здравей! Здравейте! В началото на месеца ви разказахме за фирмата Фантом Travel Premium, която се промотира във Фейсбук и успява да агитира хората в социалните мрежи. Много от измамените всъщност са открили фирмата именно във Фейсбук с много привлекателни условия. Те са платили стотици евро, но до момента някои от тях нямат нито договор, нито резервация в хотел. А докъде стигнаха разследванията на институциите? Вижте. Семейството на Салих Тръмпов и техни приятели трябвало да почиват през август на Халкидики. Оказва се, че са попаднали на измамната схема на фирмата Travel Premium. Ние преведохме 570 евро. Паралелно с нас и семейство, нашето приятелско семейство, превеждат горе-долу същата сума. Освен фактура, този път фирмата предоставя и договор. На пръв поглед всичко изглежда идеално. Хората все пак разбират, че е измама. Ми установихме го след като гледахме вашия репортаж по BTV. Оказа се, че в въпросния хотел не са чували за нас, но са чували, че и други хора са се обаждали да проверят има ли такава резервация. От тогава нямат връзка с представящите се за служители на Travel Premium. Отново се опитваме да се обадим на един от телефоните. Нейният номер е грешен или непълен. Моля, проверете и опитайте отново. Опитваме и на друг, английски номер, посочен на сайта. Абонат такъв номер не съществува. Освен телефоните, вече и сайтът не съществува. След репортажът ни е изтрит и Фейсбукът, през който се промотираха екскурзиите. Кореспондентът ни в Лондон провери адреса, на който е регистрирана фирмата. Той е в района Улуд Грийн, в който живеят много българи. На адресът в Лондон, на който е регистрирана фирмата, има търговски обекти и частни жилища. Опитите ни да открием представител на Travel Premium на номер 42 останаха безуспешни, а хора от съседните жилища отказаха да застанат пред камерата на BTV, но заявиха, че не са чували за подобна фирма. Така общо до този момент имаме информация за 12 човека, които това лято остават без почивка. А сумите платени от тях са за над 3000 лева. До момента в Комисията за защита на потребителите са постъпили 3 сигнала за измамата. Успяли сме да установим IP адреса, домейн, от който е, на който е регистриран сайта, и сме предали информацията към прокуратурата с оглед преценка за извършване на престъпление. А от Софийската районна прокуратура ни отговориха, че... До момента в Софийската районна прокуратура е постъпила една жалба, по която е образувана преписка на 7 юли. По случая е възложена проверка на Трето районно управление към СДВР. Проверката следва да приключи в едномесечен срок. За Салих и семейството му остава да се надяват на развръзка. Колкото ми се ще да повярвам на българските институции, схемата изглежда доста добре опечена, нали? Погледайки я вече от друг ъгъл, когато се знае човек, че е измамен. Очаквам поне, нали, така достатъчно вие като медия да разтръбите информацията, за да няма други изгорели. Апелира хората да бъдат по-мнителни, особено към много евтини почивки.
бъдат мнителни, хората могат и сами да провелят дали туроператорите, с които желаят да почиват, са истински. Най-простичко това може да се случи през сайта на Министерство на туризма, където има регистър с всички данни на всеки един туроператор, който работи в България, или пък просто да проверят дали съществува офис на въпросната турагенция. Митио Маринов, благодаря. В разгара на лятото най-значително поскъпване има при хотелите и ресторантите над 1,5% отчита националната статистика. Въпреки това и този месец се вижда, че инфлацията у нас се забавя. Според данните годишната е 8,7%. Спрямо предходния месец е регистрирано намаление от 0,4%. През юни спрямо май намаление на цените има в развлечението и културата, храни, безалкохолни напитки, жилища, облекло и обувки. Има ли основание за поскъпване на почивката, проверихме по Южното и Северното Черноморие. За родните туристи по Южното Черноморие тази година почивката е скъпа. Един обяд за нас, както сме, виждате, 4 души, е от порядъка на поне 50-60 лев, което никак не е нефти. Най-скъпо е на плажа и храната, и престоя. Тук нали, капанчета са скъпи, всичко е скъпо. Примерно преди малко се взехме една бира, тя струва 4 лева, 330 грама. Купува евтино, хората ще купуват повече работи и така бизнес ще върви повече. А в това заведение отчитат, че загубите от по-високите цени на продуктите са компенсирани от по-голям оборот. Така цените за клиентите са без промяна. Учи да не е ръст на оборотите сравнение с миналата година. Рязкото увеличаване на цените на услугата в нашия бранш води до отлив на клиенти. Хотелите с цени по-високи между 15-20% спрямо година по-рано отчитат от бранша. Това се дължи най-вече на увеличаване на работните заплати като цяло, тъй като режийните разходи запазиха константна величина. И на хранителните продукти, разбира се. На север, в този хотел във Варна, цените са около 10% по-високи. Със сигурност ние нямаме интерес да увеличаваме драстично цените, защото ще си изгубим клиентите, това е логично. Ще опитваме да правим баланс, да оптимизираме разходите. А в това заведение на плажа, според управата, увеличение няма. Реално имаме намаление в цената, примерно, на рибите. За туристите от чужбина цените са поносими. О, да, цените са окей. Аз съм тук за няколко дни. Мисля, че плажът е много добър. Цените за мен са добре. България е удивителна. Женен съм за българка. Забавлявам се и ще дойда пак тук. А според синдикатите основание за поскъпване няма. Още повече, че ДДС ставката за ресторантите остана 9%, вместо да бъде върната на 20% след края на COVID-кризата. Разликата се присвоява от бизнеса на Запад. Бизнесът е свикнал на нормална печалба. Ние у нас свърх печалбата наричаме нормална печалба, а нормалната печалба наричаме загуба. Синдикатите очакват до края на годината инфлацията да продължи да се забавя, но да остане висока. Още за лятната почивка у нас и сравнението с Гърция. В продължението в новините. Конституционният съд ще разгледа въпроса за референдума за еврото. Образувано е дело дали е противоконституционен отказът на Народното събрание за национален референдум с въпрос: съгласни ли сте българският лев да бъде единствена официална валута в България до 2043 година? Сега към възмездието за смъртни случаи след катастрофи. Днес се проведе пореден протест на семействата на загинали деца на пътя. Този път в Стара Загора. Близките настояват причинителите на смърт да бъдат осъждани ефективно, а не условно, и се заканват, че ако не бъдат чути, ще стигнат до гражданско неподчинение. Теодора Христова разказва. Християна остава завинаги на 13 години, убита докато върви покрай пътя край Черпан. Преди удара с нея 21-годишният шофьор помита на срещно движещ се автомобил, в който загиват шофьорът и спътницата му. Година и 3 месеца по-късно обвиняемият е на свобода. Нищо не беше постановлено, просто беше пуснат под гаранция 2500 срещу 3 човешки живота. Часове преди делото пред съдебната палата в Стара Загора се събраха семейства на други загинали на пътя деца. Ние всеки Божи ден ставаме с мисълта, че нашите деца някой ден ще се върнат, но нашите деца не се връщат. Преди месец родителите се срещнаха с министъра на вътрешните работи, за да обсъдят как да се ограничат загиналите на пътя.
Никакъв резултат. Той ни обеща много спешна експертна среща, на която да присъстват поне по един депутат от представителна група. И също така от правната комисия да има хора, да има също така от съдебната система. Такава не се състоя. Ако не бъдем чути до края на седмицата, и ако не бъдат взети реални мерки за промяна на закона, повече превенция, повече полиция на пътя, следва гражданско неподчинение. Повече мирни протести няма да правим. Организираме се в 20 града, всеки в своя град, и затваряме възлови пътища. Днешното дело за смъртта на Християна бе отложено, защото двама от пострадалите са били нередовно призовани. Аз искам справедливост от съда. Както нашето дете не може да погледне света, белия свят, така и убийца да се затвори в килиите. За BTV новините, Теодора Христова. Сега към Брюксел, където премиерът Николай Денков е на среща на върха. Нека го чуем. Предвидени планове да разговаряте с нидерландския премиер Марк Рюте. На какво точно има право служебното им правителство? Първо, аз вече успях да се видя и с канцлер Нихамер, и с Марк Рюте. Разменихме по няколко думи. Двамата казаха, действайте по темите, по които сме разговаряли вече. Те са известни. Какво точно ще може да прави служебното правителство на Марк Рюте, ще стане ясно в началото на септември, но предварителната информация е, че те ще имат възможност да работят и по темата, която нас не интересува. Така че трябва да си свършим домашната работа, както много пъти съм казвал, да се приемат законите за КОМПИ, да започне работата по конституционните промени, защото Холандия, Нидерландия най-вече се интересува от борбата с корупцията и в същото време трябва да подсилим работата по границите, като поканим и експерти от двете страни, за да видят какво става на място. Моля ви един вътрешен въпрос. Извинявайте, има протести в България. Имате ли вече идея откъде ще дойдат тези пари за заплати? Както знаете, бюджетът вече е внесен в Народното събрание. Внесен е с 3% дефицит. Така че има възможност финансовия министър заедно с народните представители да обсъдят какви са вариантите. По закон трябва да остане дефицита същия, така че винаги, когато се правят преразпределения на средствата, ще бъде за сметка на нещо друго. Има известни резерви, но нека да оставим те да си свършат работа. Господин премьер, да ви попитам за вас темата. Чухте премьера Николай Денков от Брюксел. Сега продължаваме с темата за сигурността на пътя. Ограничителни колчета в цялата страна ще спират водачите да предприемат рискови изпреварвания. За BTV от Агенция Пътна инфраструктура разкриват и местата, където ще бъдат монтирани гъвкавите ограничители. Определени са 25 участъка с обща дължина от 37 км. По всички тях изпреварването и сега е забранено, но шофьорите правят нарушения и това води до катастрофи с десетки пострадали. На пътя Русе-Велико Търново 14 участъка ще се разделят физически с колчета. В така наречената отсечка на смъртта между Русе и Бяла с ограничители ще бъдат 4 участъка, а други 10 между Полски Тръмбеж и Велико Търново. В прохода на републиката ще бъдат поставени разделители в общо 11 отсечки. Припомняме ви, че за първи път такива колчета бяха монтирани по Кресненското дефиле. Само за минути ставаме свидетели на няколко рискови изпреварвания при прохода на републиката. За миналата година катастрофите с пострадали в района са 116. Вече 7 години Тенчо кара камион за пътна помощ в този участък. На хората винаги някой друг им е виновен. Никога те не са виновни. Ние не смятам, че е опасен участък. Ако всички спазват правилника за движение, не е опасен. То в България навсякъде е опасен. Участъкът, виждате по магистралите, които са, нали, там всеки дневно се избиваме. Но тук, който е прохода, нагоре към Търново, към Русе, знаете, този участък е много тежък и почти всеки ден, нека ежедневно стават такива пътно-транспортни злополуки. За да се намали броят на инцидентите, в този участък ще бъдат поставени колчета. Прохода е твърде дълъг, създава предпоставки за висока скорост и водачите, дали от неумение, дали се не оценяват правилно ситуацията, се движат по-рисково. Ограничители ще бъдат поставени и на други рискови участъци, като Русе-Бяла или отсечката на смъртта. Участъците са под Брадина, базата на
наблюденията, които имаме, това са участъци с намалена видимост, при които се наблюдават много чести и еднотипни происшествия с пътни превозни средства, не спазващи ограниченията. За първи път разделителни колчета бяха поставени при Кресна през юли миналата година. На няколко пъти недоволни ги отстраняваха, но Агенция Пътна инфраструктура ги възстановява. Така, за цяла година броят на загиналите по този път е равен на 0. Обратно на прохода, рисковите маневри продължават. Има хора, които казват, че са против това, понеже ще ги забави. Но по-добре е малко по-бавно да се движат, отколкото да загиват хора. Виждате, ежедневно в България десетки на ден са смъртните случаи. Поставянето на нови ограничители ще започне до края на месеца и ще струва 216 000 лева. Междувременно днес на пътя по Южното Черноморие се проведе специализирана полицейска операция. Да, 5 институции са установили 43 нарушения. Пътна полиция, ТОЛ управление, автомобилна администрация, Агенция Пътна инфраструктура и Агенция Митници глобяваха водачи на автомобили за пътници без предпазни колани, липса на светлини и използване на мобилни устройства. Бяха връчени електронни фишове за превишена скорост, установени са и камиони с превишен товар. Малко повече там сникачили, но това е нормално, изчистват хората склада за новата продукция. Ама караме бавно, внимателно и така. Работим по отношение на контрола на скоростта, спазването на дистанцията, рисковите изпреварвания. Също така осъществяваме много засилен контрол по отношение на водачи, които управляват моторни превозни средства след употреба на алкохол и наркотици. Акция на МВР срещу кражбите на автомобили. Разбита е група, действала около месец. Задържани са 11 души. Ивелина Драгнева ни среща с жена, която търси своя автомобил, но се опасява, че той вече е на части. Насред полето, до селскостопанска постройка, край Сливенското село Гавраилово. Там са се разкомплектовали крадените автомобили, казват разследващите. На място бяха задържани 6 лица, които към момента разфасоват автомобили, които се намират там в това депо. Броени дни преди акцията в Бургас е откраднат и автомобилът на Димана. От същата марка като тези, разкомплектовани от задържаните, посред бял ден. По обяд моите родители излизат, автомобила е там. Прибират се, при вечер автомобила вече го няма. В началото ми се стори даже малко смешно, защото това не е автомобил, който да е някаква супер рядкост, да е много скъп. Това е автомобил 2012 година. Цел на групата са били автомобили среден клас от две марки. Освен шестимата души в депото са арестувани още петима. Двама се занимавали с логистиката, трима с кражбите, без разбиване на колите, а със специални устройства. Те се продават, за съжаление, свободно на пазара. Чрез тези устройства се снемат данните на автомобила, тъй като той излъчва някакъв сигнал, за да търси съответния ключ да отключи. Като говорим тук за автомобили, които са среден клас, които са ценовата рамка между 20 000 и 60 000. Групата е действала на територията на Сливен, Пловдив, Бургас и Стара Загора. До сега Димана не е получила информация от МВР какво се е случило с автомобила й. По-скоро имаме неофициални данни, че по-скоро вече е разфасовано. Образувано е досъдебно производство. За BTV новините Ивелина Драгнева. Нова гореща вълна и 40 градусови температури. От Станислава Цалова ще разберем къде днес стойностите бяха най-високи. Стаси, здравей! Здравейте! Ще започна с температурата в града с най-много хора в София. Може да видите в района на НДК хората си почиват и изобщо я карат по-полека, защото дори сега температурата тук в столицата е около 30 градуса. След обед се повиши до към 33 градуса. Най-горещият град днес беше Сандански, днес беше Русе 41 градуса, а на второ място се нареди Сандански с максимална температура днес 38 градуса. След това са градовете Свищов, Плевен, Видин и Монтана с температура след обед 37 градуса. Утре температурите още ще се повишат. Днес имаше жълт код, но в цялата страна, докато утре вече в 7 области важи и оранжев код за опасни температури около 40 градуса. Това са областите Благоевград, Пазарджик, Пловдив, Стара Загора, Плевен, Велико Търново, разбира се и Русе.
и тази седмица продължава горещото време в Европа. След Цербер следва вълната Харон, тя носи името на Луткария, според древногръцката митология, в подземното царство на Хадес. Цялата южна половина на Европа остава в плен на опасните температури. В много области на Балканския полуостров има дори червен код заради жегите. В Турция горски пожари изпепелиха къщи и автомобили в Хатай, Чанаккале и Мерсин. Горски пожари и до Атина. Огънят заплашва да обхване село само на около 30 км от гръцката столица. Очакваме горещи подробности от теб след малко, Станислава Цалова. Благодарим ти. Прозорци, които не се отварят, климатици, които не работят, липса на вода, а понякога и ток, след поредица сигнали от вас, нашите зрители, за лоши условия във влаковете, наш екип се качи на проверка. Какви мерки ще вземат от държавните железници, разказват Леда Цветкова и Юрий Сирийски. Качваме се във влака от София за Видин. Часът е 12:30 на обяд, а температурата навън малко над 30 градуса. Въпреки, че във влака климатика работи, се налага пътниците да се возят при отворени прозорци, тъй като термометъра тук показва малко над 31 градуса. Често климатик изобщо няма, споделя Ася Божилова, която редовно използва линията. На 10-та минута от пътуването и тя отваря прозореца. Даже ми се случва често, като пътувам до малките населени места, примерно след преди Видин, Криводол, Враца, влака да се запалва в движение на 50 градуса жега сигурно. Запали се, спряхме за 20 минутки, так му тръгна, пак се запали, пак спряхме и така в продължение на един час, слава Богу, стигнах невредима. Не такъв късмет са имали пътниците във влака Варна-София преди дни. При 37 градуса без охлаждане прозорците не се отварят. Налага се пътниците да ги подпират с бутилки и раници. Транспортният министър определи ситуацията като недопустима и иска от ръководството на железниците оферти за наемане на композиции за следващата година. Да речем 4 влака, които да пуснем като експресна услуга да се движи по двете направления. Северното направление София-Варна и София-Бургас. За тази година обаче услугата няма как да се подобри. За съжаление, за всяка година смятам, че става все по-топло и не мисля, че положението във влаковете се променя. До 2026 година страната ни трябва да получи средства по плана за възстановяване и устойчивост за нов подвижен състав. За BTV новините, Леда Цветкова. Сега поглед към температурата в градския транспорт, в превозните средства в столицата. Тя не трябва да е по-висока от 25 градуса от 10 юли до 1 октомври. Това съобщават от Центъра за градска мобилност. Така ли е в действителност и как борят жегата в столицата и в Стара Загора? Репортаж на Николета Хаджийска и Теодора Христова. Малко след 12 часа термометрите в София показват 33 градуса. Екипът ни слиза от служебната кола и се насочва към спирка в Красна Поляна, където пристига автобус 77 с отворени прозорци и спрян климатик. Отвън идва по-горещ въздух, отколкото вътре в автобуса, така че... И спа малко хора в него. Температурата е 34,6 градуса. Явно спистят от гориво ли, не знам от какво. Правим нов опит с по-нов автобус. Хващаме го центъра на столицата. Средна температура 30 градуса. Всичко е нормално. Доволен съм. Контролни екипи вече проверяват дали работят климатиците в превозните средства. Вътрешната температура не трябва да е по-висока от 25 градуса за периода от 10 юли до 1 октомври. Голямата задача бе подмяната на превозните средства. Над 90% от автобусите са подменени. И Стара Загора въведе правила за градусите. Температурата спрямо външните метеорологични условия трябва да бъде по-ниска между 8 и 10 градуса, което е напълно допустимо с превозните средства, които експлоатираме. В това има климатик е добре. Най-топлият ден миналата седмица пък на пътниците бяха раздадени 1400 бутилки вода. Тема с продължение. Жители на Разград излязоха на протест заради системно обгазяване и след твърдение на екоинспекцията в ефира на BTV, че такова няма. Хората в града казват, че от години държавата не установява източника на проблема. Задушлива и неприятна миризма всяко лято. За това разказват хората в Разград. Деница, която е на протеста заедно с детето си, иска чист въздух.
Всяка нощ едно пърливо усещане, отвратителна воня. Това не са миризми, това не са аромати, това е воня. И аз се върнах в Разград, за да отглеждам двете си деца, ние не можем да дишаме. Една до друга, две станции на общината и на екоинспекцията показват различни резултати. Общинската отчита сериозно превишаване на нормите на сероводород, а според тази на РИОСВ проблем няма. След обедните часове рязко тръгва нагоре стойността на нивата на сероводород и след това през нощта лека по лека спада. Има сигурно хиляди предположения откъде може да бъде. Дали е от градската пречиствателна станция, дали е от някои от промишлените производства, които има в града. Ние предвиждаме проверки в град Разград и ако наистина има проблем такова, каквото е написано, въпреки че според мен това е тенденциозно написан на сигнал, ще се извършат съответните проверки и ще предприемат съответните действия. Измерването ще продължи до 20 юли, а според Екоминистерството потенциален източник на миризмите е градската пречиствателна станция за отпадни води и канализационната система. Очакваме наистина държавните органи да положат малко повече старания, за да можем да установим наистина откъде е този източник на миризмите. Докато проблемът не бъде окончателно решен, жителите на Разград заявяват готовност за по-сериозни протестни действия. За BTV новините от Разград, Красимир Кънчев. Отново сигнал за туристи, които се къпят в едно от седемте рилски езера. Жена публикува снимка и гневен коментар в социалната мрежа, възмутена от действията на рускоговорящи туристи, които се къпели в езерото Бъбрека. Докато парковите служители пристигнали, нарушителите напуснали района. Дентът с туризм в защитеното езеро не е единствен. Сигналът от Бъбрека бил втори само за седмица. Лично на мен ми прави впечатление, че основно правилата се нарушават от чужденци, които идват в циркуса. Миналата седмица имаше случай на влезли австрийци в едно от езерата. Служителя парково охрана и контрол им прави забележка, казва им да излязат, за да им стави акт. Те взимат дрехите и започват да бягат. През август миналата година румънци се изкъпаха в долното езеро. Андонов коментира, че причината не е липсваща информация, а по-скоро липса на уважение. В целия циркус има табели. Специално на Бъбрека има и в единия край, и в другия. На първо място е записано на български и английски, че е забранено къпането в езерата. Нарушенията в националния парк не се ограничават с къпане в езерата. През уикенда и две групи мотористи навлезли в парка в абсолютно забранени зони. Имаше сигнал за Белмекен, имаше сигнал и над езеро Окото, че има мотоциклети. Едната група беше засечена от нашите служители, но вече в извън парковите територии и на пътя, където де-факто ние нямаме правомощия. От парка апелират туристите, когато забележат подобни нарушения, да подават сигнал на телефон 112, за да могат органите да установят нарушителите на място. Глобите, които се налагат на физически лица, са до 5000 лева. Ново нападение срещу Кримския мост. Рано тази сутрин при атаката загина руско семейство, пътувало за Крим. 14-годишната им дъщеря е тежко ранена. Какво се случва в тази гореща точка между Украина и Русия? В студиото е международният ни редактор Валентин Костов. Здравей, Валю. Стана ли ясно кой е отговорен за това нападение? Още няма официално комюнике от Киев, но според украински медии двата удара са нанесени рано тази сутрин между 3 и 3,5 с два морски дрона. Наводните дронове са нещо като малки моторници, дистанционно управляеми, които са били натоварени с по около 0,5 тон експлозиви. От двата удара сериозно са разместени платформите на едно от двете пътни платна, а железопътната линия в близост не е засегната и движението на влаковете беше възобновено още на обяд. Да, ето тук се вижда точно това, за което говориш, да? Точно разместването. 19-километровото съоръжение беше построено след като Русия анексира Крим през 2014 година и свързва континенталната част на страната с полуострова. По моста се осъществява почти изцяло военното и продоволствено снабдяване за Крим. Припомням, че през октомври миналата година имаше още едно нападение, при което пораженията бяха доста по-сериозни. Нека да видим още подробности от деня в следващия видеоматериал. Според окупационните власти в Крим, опорните колони са устояли на удара. Повредено е едно от двете пътни платна. Точно тогава в този участък са преминавали две коли от руския град Белгород, които са пътували за почивка в Крим.
Всички жители и гости на Крим ги умоляваме да използват пътните коридори през новите региони на Руската федерация. Информация за нормализиране на движението ще бъде публикувана в най-скоро време. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова обвини Съединените щати и Великобритания, че стоят зад атаката. След началото на руската агресия през февруари миналата година, властите в Киев обявиха моста за легитимна военна цел. Нападението беше извършено часове преди изтичането на зърнената сделка, сключена точно преди една година. Тя дава възможност за износ на украинска продукция през Черно море, включително и за продоволствената програма на ООН за бедните страни. В замяна се облекчават санкциите срещу Русия за експорта химически торове. Москва обяви ден по-рано, че няма да я продължи, тъй като тези условия не се изпълняват. Трябва да порицая Русия за това решение. Напълно неоправдано превръща в оръжие гладът на хората. Реджеп Тайип Ердоган, с чието посредничество беше постигната зърнената сделка, заяви, че ще разговаря по телефона с Владимир Путин да не се отказва от ангажиментите си. Съединените щати поръчват снаряди от България за над 400 милиона долара. Това става ясно от договора между Департамента на отбраната на Съединените щати и американски посредник. До сега не е известно у нас да се произвеждат поръчените 155 мм снаряди. Християни Червенкова разказва. От документи на американските власти, с които BTV разполага, става ясно, че договорът е подписан на 30 януари тази година и е в сила до 24 май 2024. Поръчката е на стойност близо 402 милиона долара. В документа от Федералната система за обществени поръчки пише, че снарядите ще дойдат от България. Техният калибър е 155 мм. Според министъра на отбраната, България не разполага с 155 мм снаряди. Незабавен трансфер на боеприпаси за Украина от съществуващите запаси калибър 155 мм. В това направление България няма да вземе участие, тъй като не разполага с такива боеприпаси. Според служебната власт, държавното оръжейно предприятие ВМЗ Сопот може само експериментално да произвежда такива снаряди. Но ВМЗ, както казах, никога не изнася директно. Тоест, ако ВМЗ има клиенти за 155 мм, тези клиенти ще поискат износни разрешителни от комисията, а те ще си подпишат договор с ВМЗ. ВМЗ е просто производител, той не търгува. Днес от Икономическото министерство и ВМЗ Сопот потвърдиха това за BTV. И допълниха, че е възможно и серийното производство на 155 мм снаряди. Към момента ВМЗ ЕАД инвестира собствени средства с цел увеличаване капацитета на производство. Не е сключван договор с американската компания Global Military Products. Българската частна оръжейна компания Transmobil също разполага с капацитет и технологични възможности за производство на 155 мм снаряди. Компанията осъществява серийно производство на 155 мм корпуси за снаряд М107. Нямаме взаимоотношения с компанията Global Military Products и не разполагаме с данни за тази компания. Все още нямаме коментар от американската компания, спечелила поръчката за над 400 милиона долара. За BTV новините, Християния Червенкова. Наследник на Гоце Делчев призова за спазване на договора между България и Северна Македония. Диригентът Христо Христов вярва, че проява на култура българи и македонци да почитат заедно големия революционер и борец за свобода. Винаги трябва да се отбелязва годишнината от смъртта на водача и идеолога на вътрешната македоно-одринска революционна организация, смята неговия роднина. Един голям човек тогава е загубил живота си. На всичко отгоре един много млад човек. Той е бил само на 31 години. Дори не е стигнал до Христовата възраст. Просто трябва да могат да кажат Бог да прости заедно. Маестрото е най-прекия наследник на Делчев и от 2 години се бори без успех български и македонски музиканти да изпълнят одата на радостта, химна на Европа. Кой им пречи? Това, че не говорят на език, с който да се разбират без проблеми, или защото не свирят от едни и същи ноти, защото не гледат една и съща папка, защото не гледат един и същи диригент, защото не слушат един и същи хор, или защото не се вдъхновяват от едни и същи солисти при една и съща публика. Какъв е проблема? Христов подкрепя позицията на България, която наскоро заяви, че няма нови условия към Северна Македония за старт на европреговорите. Достатъчно е да се спазва договора и поетия ангажимент за вписване на българите в Конституцията.
Тази позиция дойде след множество опасения на висши македонски представители, че след промяната на основния закон София ще постави още изисквания пред Скопие. В края на юни и канцлера на Германия Олаф Шолц заяви, че не трябва да бъдат поставени нови условия за преговорите за присъединяване, а Северна Македония да изпълни обещаните конституционни промени. За BTV новините, Теодора Енчева. С успешна сложна операция лекари от Александровска болница спасиха зрението на дете, пострадало при игра с лък. 12-годишното момиче се възстановява добре, съобщиха от лечебното заведение. Детето е транспортирано от Габрово късно вечерта в събота. С рана на очната ябълка. Травмата на роговицата на окото е била 11 мм. Имало е риск напълно да спре да вижда с засегнатото око. Момичето ще има нужда и от допълнителни операции, за да се възстанови зрението в максимална степен. Фактора време е от изключителна важност не само за съхранение на зрението, а и да настъпат допълнителни, включително и живото застрашаващи осложнения. Да не говорим, че може да има и отражение върху здравото око, което след години също да пострада от травмата на засегнатото око. И използвам случая да обърна внимание на родителите, да внимават много с играчките, с предметите, които децата играят. Понякога се налага, и го казвам и като родител, колкото и децата да ни се молят, да не купуваме играчки, които крият риск за тяхното здраве или здравето на другите деца. Световна титла за България завоюва Християн Стоянов. Българският параатлет триумфира на 1500 метра на първенството за хора с увреждания в Париж. Българинът финишира с време от 3 минути 52 секунди и 56 стотни. Това е втора световна титла за Стоянов след триумфа през 2019 година. Пред BTV златният медалист призна, че емоциите от второто световно злато са по-силни от първата му титла. Честно казано, може би съм по-щастлив, защото миналия път печелих, но не го очаквах. Този път също не го очаквах, но го исках, защото вече бях печелил. Знам какво мога да постигна. Първо място на параолимпийски игри. Нали, това е основната цел. Но се надявам просто да имам възможността по към нея всичко да върви гладко. 18 бебета фламинго се родиха в зоопарка в Будапеща и се очакват още, защото някои яйца все още не са се излюпили. Малките се отличават от големите розови птици. Те са сиви, с още неразвити клюнове. Хранят се с водни организми. Зоопаркът в Унгария има най-успешната размножителна колония на розово фламинго в Европа. Чужди зоологически градини могат да си вземат от новоизлюпените птици. Всичко за лятната ни почивка след малко. Останете с нас.